Двама са пациентите в COVID-отделението на Шуменската болница. В интензивния сектор няма болни с коронавирус, съобщават от лечебното заведение. Вчера са изписани двама оздравели, нови пациенти не са постъпвали. Починала е жена на 84 години. През денонощието няма установени положителни за инфекцията в Шуменска област, показва Националната информационна система. Само 223 са били вакцинирани в понеделник.